червено в този файл са условията на задачите, а с черно под условията на задачите е текста, върху който трябва да приложите съответното форматиране, редактиране или каквото е казано в задачата. Не изнасяте текст в други файлове. Работите само във файла, който ви е предоставен. Накрая ще запишеме файла по друго име, с друг формат, но това вече са други файлове. Задачите трябва да бъдат в този файл. Някои от вас, които са виждали примерно тестове в присъствено обучение, там формата на контролните е различен. Там има една цяла страница, която трябва да се форматира и не много често, но се случва да се форматира текста в чисто нов файл. Не, тук в тази таблица под всяка задача с червено си има текст, който вие трябва да форматирате и работите само в клетката. Съответно в дясната част са ви дадени точките, които ще получите, ако изпълните съответното условие. Първа точка е: създайте нова папка с име, упражнение, номера на групата и вашия факултетен номер. Къде ще създадете папката, няма значение. Аз ще си я създам на десктопа и тя ще се казва упражнение 7 група и примерно някакъв факултетен номер. Тази папка в момента е празна. Втора точка е: запишете файла с задачите в вашата папка, тази, която създадахме току-що. Сега, дали ще копирате файла от Downloads, там откъдето го свалихме, или аз, примерно, ще му дам Save As на десктопа в упражнение 7 група с същото име. Айде, аз без това след малко ще го преименувам. Записвам файла в моята папка. Ето ми е папката на десктопа, упражнение 7 група, и в нея записах файла с задачи за първо контролно. Следващата точка е: преименувайте файла задачи, като добавите вашия факултетен номер след името му. Отивам си в папката. Сега няма да мога да го преименувам по този начин, защото файлът е отворен. Този файл тук с тилдичката означава, че файлът в момента е отворен, а когато файловете са отворени, те не могат да се преименуват, не могат да се преместват, не могат да се архивират. Така че сега, ако опитам да го преименувам, ще каже, че трябва да го затворим и да го преименуваме тогава. Така че аз ще затворя файла, ще го преименувам, като си добавя факултетния номер към името му. Сега тук дали ще сложите долна черта, интервал или нищо няма да сложите, няма значение. Важното е в името на файла да има вашия факултетен номер. Името на файла е до точката, т.е. .docs е разширението на файла, него няма да го пипате. Преименувахме файла и вече можем да го отворим, да започнем по точките. Аз ще си отворя обаче и стаята да виждам тук. И от другата страна файла, който ще форматираме. Минаваме към следващата точка. В горния колон титул след думата дата вмъкнете днешна дата без автоматична актуализация. Горният колон титул се намира в най-горната част на страницата, където в момента виждате, че е в по-светло сиво и там не можем да пишем. Ако кликнем два пъти, същото такова поле имаме в долната част на страницата, това се нарича долен колон титул. Всъщност горен колон титул и долен, хедър и футър, горно и долно постоянно заглавие е едно и също нещо. Става въпрос за тези две полета, в които веднъж въведена информация, тя се отпечатва на всички страници. Влезнах в режим на въвеждане на информация в горния колон титул, като кликнах два пъти с левия бутон на мишката в най-горната част на страницата. И тук след дата трябва да вмъкнем днешна дата. Първо ще си сложа един интервал, защото едно от правилата при текстообработката е след препинателните знаци винаги да има интервал. Когато кликнах в горния колон титул и вече съм в режим на въвеждане на информация в колон титулите, горе се отвори една лента с инструменти Header and Footer Tools. Тази лента с инструменти съдържа команди за работа с постоянните заглавия. Всъщност дали ще въвеждаме информация в горното или в долното постоянно заглавие. В долното в момента имаме само номерацията на страниците. Няма значение.
въвеждаме я веднъж и тя излиза на всички страници. Ако документът е от 50 страници, ще излезе на всички 50 страници. Тук трябва да вмъкнем дата. На лентата с инструменти Header and Footer Tools има една команда Date and Time. Въвеждаме датата и часа чрез диалоговата кутия Date and Time, защото тук долу в дясно имаме едно чекче Update. Апдейта означава, че всеки път, когато отваряме файла, датата и часа ще бъдат актуални. Тоест Word ги вмъква като автоматично генерирани и след това ги следи и винаги, когато отваряме файла, взима системната дата на компютъра и съответно часа и ги вмъква в файла. Формата, дали ще е на английски или български формат, хайде ще си изберем български. Избираме си формата на датата. Това чекче обаче сега няма да го сложа, защото в условието на задачата пише без автоматична актуализация. Така че избирам формата на датата, не слагам чекчето и потвърждавам с ОК. Тук след начало отново ще си сложа един интервал, пак ще отворя диалоговата кутия и ще вмъкнем и часа. Потвърждаваме с ОК. Края ще го сложим, когато приключим с форматирането на документа. Нямаме повече да въвеждаме информация в постоянните заглавия, затова си кликвам два пъти с мишката в основния текст и продължаваме с следващата задача. Пета точка е в текста преместете последните два абзаца като първи. Хубаво е, когато работите с абзаци и когато форматираме текст, командата Show Hide, която се намира в групата параграф на първия ред, последната команда, да бъде включена. Когато е включена тази команда, ето, когато свети, тук се виждат специалните символи. Това са знаците за край на абзац. Ето тези черни параграфчета в края на абзаца. И интервалите между думичките също са специални символи. Тези символи не се отпечатват, но показват, служат за управление на текста, показват къде сте слагали интервали, къде сте натискали нов ред, къде сте слагали табулатори. Така че е хубаво тази команда да бъде включена, за да видя сега къде са последните два абзаца. Първия е този и втория е този. Тоест броя 1-2 знака за край на абзаца. Това са последните два абзаца, които трябва да станат първи. Дали ще използвате Cut и Paste командата или ще задържим натиснат левия бутон на мишката върху маркираните абзаци, когато влачим се появява едно черно маркерче, което ми показва къде ще бъде пуснат текст. Пише, че трябва да бъдат преместени като първи. Разместихме местата на абзаците. Между другото, такава точка има в всички тестове. Дали ще бъде преместете последните два като първи или разместете местата на два абзаца, няма значение. Такава точка има в всички условия. Преместихме последните два абзаца като първи и минаваме към следващата точка. В горния текст добавете един абзац. Заставам в края на последния абзац, натискаме Enter. Добавихме един абзац и въведете текста, следния текст. Тук текста в точка 6 ви е сложен като изображение, за да няма copy-paste, а вие ще трябва да го напишете ето тук в пета точка. Целта на това дописване е не просто да си пишете, а да се види дали се спазват правилата за въвеждане на текст. Тоест, къде слагате интервали? Понякога, ако ви се виждат много близко думите една до друга, слагате по два интервала, което не е правилно. Или не се слагат интервали между буквичките в думата. Примерно, когато имате тирета, по-често, най-често не се слага интервал преди късо. Имаме два вида тирета – късо тире и дълго тире. По-често, най-често е късо тире, там не слагаме интервали нито отпред, нито отзад. Дългото тире, което е след пряка реч, примерно някакви пояснения, тогава слагаме интервал преди него и след него. Тук в този текст, който трябва да допишем от историята и така нататък, аз няма да го пиша целия. Просто обръщам внимание, че тук имаме текст, който е в скоби. Когато имаме скоби,
След отварящата скоба не трябва да има интервал. Когато затваряме скобата, последната дума тук е „изгубени“, също не трябва да слагаме, интервал преди затварящата скоба. Същите правила важат и за кавичките. Знаете, че, Word пренася на нов ред там, където има интервал. И ако тук сложим интервал и една скоба и примерно тук думичката е малко по-дълга, е възможно скобата или кавичката или точката, това важи за всички препинателни знаци, да бъде преместена в началото на следващия ред, което не е правилно, точно защото Word пренася там, където сме сложили интервали. Затова тези интервали трябва да внимавате къде ги слагате. Всъщност това е целта на тази точка 6 за дописване на текст. Текстообработката се състои от 3 етапа. Първият етап е въвеждане на текст. Всъщност Вие трябва да знаете правилата за въвеждане на текст. Вторият етап е редактирането на текст и третият етап е форматирането, който всъщност заема най-голямата част от текстообработката. И минаваме към следващата точка – настройка на мерните единици сантиметри. След тази точка и следващата за настройка на страница следва форматирането. Ако Вие не направите правилно, т.е. не си настроите правилно мерните единици и не направите правилна настройка на страницата, това, което сте форматирали по-надолу, първо няма да са Ви изпълнени доста от условията и второ, ако примерно направите форматирането, а след това настройката на страницата, е възможно много от обектите, които сте разположили върху страницата като абзаци, таблици, изображения, да се разместят. Затова преди форматирането трябва да настроим тези две точки. Първо ще настроим мерните единици в сантиметри. Това е наша европейска мерна единица, така че можете да се ориентирате в какви мерни единици работите ето тук по рулерната линийка. Ако ширината на страницата на хартията А4 е 210 милиметра. Ако Вие работите в инчове, всъщност това са двете основни мерни единици, в които се работи, тук страницата няма да е до 210 милиметра или 21 сантиметра, а ще бъде около 7, 8, 9, 8 и нещо инча, защото 1 инч е 2 сантиметра и половина. Така че трябва да обърнете внимание на какви мерни единици работите. Те се настройват от меню Файл, Options, Advanced, разширените опции и в групата Display, ето тук ще видите мерните единици. В някои от тестовете се работи в сантиметри, в някои от тестовете в инчове, така че тази точка, пак казвам, е важна. Аз съм си в сантиметри, затова ще затворя диалоговата кутия и минаваме към следващата точка. Всъщност, ето тук малко по-надолу имате едно условие. Отстъп на първия ред 1,5 см. Ако не обърнете внимание, че вашия Word е настроен да работи в сантиметри и го направи, т.е. ако вашия Word е настроен в инчове, а тук пише 1,5 см, като зададете 1,5 и стане 1,5 инча, това е колко? Около 3-4 см, така че няма да са Ви изпълнени условията, в които са Ви зададени отстъпите сантиметри, ако не са правилните мерни единици. Минаваме към следващата точка – настройка на страницата. Размера на хартията трябва да бъде А4. Командите се намират в меню Layout, групата е Page Setup. Size е размера на хартията. Работи се в два формата. Ако хартията, когато отворим файла, настройките са за хартия Letter, ние ще трябва да ги направим на А4. Ако е А4, всъщност ще трябва да ги направим на Letter. Тези условия ги има във всички тестове и на всички ще ви се наложи да смените размера на хартията. А4 е европейския стандарт за размер на хартия. Тя е 210 на 297 мм, а Letter е американския стандарт за размер на хартия. Тя е малко по-къса и по-широка.
Сменяме формата на хартията на А4. Белите полета в повечето от условията след условието, което трябва да направите, ви е написана в скоби командата, която търсим. В случая търсим командата Mergence, която се намира в групата Page Setup, и това са готови шаблони за бели полета. Белите полета са ето тези полета вляво, вдясно, отгоре, отдолу, където не можем да пишем, т.е. до там свършва страницата. Трябва да изберем шаблона Moderate. Ето тук така пише в условието. Избираме Moderate. То е отгоре отдолу по 2,54, отляво отдясно по 1,91. Избираме Moderate. И полетата за постоянни заглавия Header and Footer трябва да ги направим 1 см от ръба на листа. Тук вече ще трябва да отворим диалоговата кутия Page Setup. Всъщност, всяка група команди в долния десен ъгъл има стрелкичка, ето тук и на Home, има стрелкичка, която отваря диалогова кутия с всички опции за командата. Така че аз сега отварям диалоговата кутия Page Setup и трябва да направим полетата за постоянни заглавия Header and Footer на 1 см от ръба на листа. Първата страница е Merging. Всъщност, ако трябва да направите полетата да не са Moderate, т.е. да не са по готов шаблон, ето тук ще си въведете стойностите, които са зададени в условието. Просто в нашия случай сега шаблона е Moderate. На втората страница Paper избираме хартията, вече сме си избрали А4, и на последната страница трябва да направим един хедър и футера на 1 см от ръба на листа. Задавам 1 см и отивам да ви покажа какво точно направих. В една от първите точки влезнахме в постоянното заглавие, за да въведем някаква информация. Това, което направихме в диалоговата кутия Page Setup, 1 см ли го зададах? Да видя, че не ми се стори един. Да, 1 см. Така, влизаме в постоянното заглавие. Това е ръба на листа. Хедъра започва ето от тук. Т.е. разстоянието от ръба на листа, там откъдето можем да въвеждаме текст в постоянното заглавие, в диалоговата кутия Page Setup го направихме 1 см от ръба на листа. Същото важи и за долното постоянно заглавие. То е 1 см. Само че тук незнайно защо не се вижда по този начин. Само да видим. Да погледна и на другата страница. Да, 1 см трябва да бъде от ръба на листа. Така, влизам си в режим на въвеждане на информация в основната страница и приключихме точката за настройка на страница. Минаваме към следващата точка. Форматирайте текста с шрифт Calibri, размер на шрифта е 13, италик и така нататък. Става въпрос за ето този текст. Щом имаме форматирайте шрифт, текст, букви и така нататък, всички команди се намират в групата фонт. Щом имаме редове, отстъпи, абзаци, параграфи, всичко се намира в групата параграф. Форматирайте текста с шрифт Calibri. Избираме си шрифта Calibri. Размера на шрифта трябва да бъде 13. Тук нямаме 13, но в всички числови полета, там където въвеждаме числа в Word и не само, и в Excel, във всички приложения, в всички тези числови полета можем да пишем, така че си въвеждаме 13 и потвърждаваме с Enter. Текста трябва да бъде италик. Отстъп на първия ред 1,5 см. Щом имаме редове, отиваме в диалоговата кутия параграф. Диалоговата кутия параграф е разделена на 3 части. Първата част, General, служи за подравняването. Подравняването обаче ние ще си го правим ето тук от лентата си инструменти, иконите са изведени на нея, така че няма да използваме от тук, от диалоговата кутия тази команда. Втората част, Indentation, служи за задаване на отстъпи по хоризонталата. Т.е. ако искаме да преместим отстъпа
отляво, т.е. абзаца отляво, отдясно, или да кажем как да се разполага първия ред спрямо останалите. В нашето условие искат отстъп на първия ред 1,5 см. First line 1,5 см, т.е. в съседното поле казваме колко. Виждате в превюто първия ред се премества 1,5 см навътре, всички останали редове са си на място. Другата възможност в полето Special е Hanging. Hanging е висящ отстъп. Казвам го сега, защото в следващата задача го имаме, или по-следващата. Висящ отстъп 1,5 см. Първия ред си стои на място, всички останали са сантиметър и половина навътре. Сега в това условие имахме First line 1,5 см. Само да погледна има ли още нещо. Нямаме друго в това условие. Потвърждаваме с ОК. Двустранно подравнен абзац. Подравняването е в групата параграф. Ляво, центрирано, дясно и Justify е двустранно подравнено. Тук не знам защо. Много често се бърка двустранното подравняване с центрирането, но центрирането е центриране на абзаца спрямо страницата, в случая спрямо клетката, а двустранното подравняване го подравнява от двете страни. Минаваме към следващата точка. Приложете на текста форматен стил Strong. Става въпрос за текста към условието на задачата. Стиловете са половината от лентата Home. Всъщност, стила е готово форматиране. Създаваме си един стил, ние можем да си създадем, може да използваме и готовите. Създаваме си един стил или го избираме, за който е избран шрифт, размер на буквите, стилове, ефекти, подравняване и така нататък. Има стилове само за шрифт, има стилове, които включват и абзаците, има стилове и само за абзац. Избираме си форматния стил Strong, правим размера на шрифта 24 и всички букви трябва да бъдат само главни. Както ви казах, след някои от условията пише командата, която търсим. Командата е All Caps, за да направим всички букви главни, защото сега само първата е главна. Отваряме диалоговата кутия фонт, защото става въпрос за букви и слагаме чекче на All Caps. Виждате в превюто, че всички букви ще станат само главни. И потвърждаваме с ОК. Има няколко начина да направим буквите главни. Може да използвате командата All-Caps, която ви показах преди малко. Може да използвате и командата Change Case. Ето тук Uppercase също прави буквите главни. Ако някой знае клавишна комбинация, може да използвате и клавишна комбинация. Важно е да е изпълнено условието всички букви в този абзац да бъдат главни. И текста трябва да бъде дясно подравнен. Избираме го дясно подравнен абзац, с което приключихме и тази точка. Минаваме към следващата точка. За този абзац трябва да сложим висящ отстъп 7 см. В скоби ви е дадена и командата, която търсим. Търсим командата Hanging. Отваряме диалоговата кутия параграф, щом става въпрос за отстъпи. Командата Hanging беше ето тук, висящ отстъп. Виждате, че първия ред си е на място. Всички останали ще ги преместим само че на 7 см. Тук обръщам внимание Hanging на 7 см, че в тези полета можем да пишем. Можем да слагаме 7,5, 7,3, само че когато пишете числа с десетична запетайка, трябва да внимавате с запетайката. Ако ви кажа, че е грешен размер, след малко ще ви го покажа това в line spacing, в разстоянието между редовете. Всъщност то е даже в тази точка. Разстояние между редовете е 1,5 реда. Значи зададахме висящ отстъп 7 см, първия ред е на място, всички останали са 7 см навътре и разстояние между редовете е 1,5 реда. Избирам си от тук 1,5 реда. В диалоговата кутия в полето Line Spacing
имаме 1, 1,5, 2 реда или multiple, което означава кратно на. Всъщност аз ако избера 1,5 реда, а в условието ви пише 1,3 реда или 1,7, вие може да си го напишете, но ако го напишете с точка, а вашия компютър е настроен да работи с запетайка, ще ви каже невалиден размер. Затова ето тук ще сложим 1,3 реда. Мисълта ми беше, че тази десетична запетайка, въвеждането на числовите стойности важи във всички полета, където можем да пишем, така че ако вие си въвеждате числата, трябва да внимавате. И освен в брой редове, ето тук стана multiple, кратно на 1,3 реда, можем да правим разстояние между редовете в пунктове. В някои от тестовете може да бъде условието разстояние между редовете поне 12 пункта или поне 13 пункта. В някои от тестовете може да бъде точно 13 пункта. Така че тези двете команди задават разстояние между редовете в пунктове, а останалите в брой редове. И сега разстоянието между редовете ще ни бъде 1,5 реда и потвърждаваме, с което приключихме и точка 11. Минаваме към следващата точка. Форматирайте текста. Става въпрос за ето този текст. Bold. Bold, Italic, Underline. Предполагам, едва ли има някой, който да не ги знае тези команди. По черен, курсив и подчертан. С умалени главни букви. Преди малко ви показах къде се намира командата All Caps. В същата тази диалогова кутия се намира и командата Small Caps. Умалените главни букви са по начертания са като главните, но са малко по-малки от тях. Иначе изглеждат като тях. Умалени главни и имаме разстояние между буквите 2 пункта. Разстоянието между буквите се намира на втората страница на диалоговата кутия фронт, полето Spacing и задаваме в полето By 2 пункта. Потвърждаваме с ОК. Тук може да използвате и стрелкичките, обаче най-често грешката, която се прави е, че ако започнете от 0, стигате до 0,2 и готово. Не, тук трябва да по-добре си го напишете 2 пункта и потвърждаваме с ОК. Центриран абзац. Центрираме го. Отместване отляво и отдясно на целия абзац 2 см. Щом имаме абзац, значи сме в диалоговата кутия параграф. Отместване отляво и отдясно, т.е. left и right, и правим 2 см и потвърждаваме с ОК. Видимо на абзаца нищо не се промени, но горе на рулерната линейка ще видите, че едни триъгълничета имаме, които трябва да са в началото на клетката. Те се отместиха с по 2 см навътре. Те оказват левия отстъп, т.е. отместването на абзаца отляво и отместването на абзаца отдясно. След малко, като сложим фон и рамка на абзаца, ще се види къде започва и къде свършва този абзац. Следващото условие е да сложим 25% си фон. Фона го слагаме от командата Shading, кофичката. Първите 3 колонки са сиво. Съответно, като посочите дадено сиво, ви се появява кратко етикетче и може да видите процента сиво, най-накрая 25% си фон. И трябва да сложим рамка с сянка 1,1 пункта. Рамките, командата е Borders, намира се на групата параграф, на долния ред, последната команда. От тук можем да слагаме рамки на абзаца, само че тя е 1 пункт или 0,5 пункта, единични, нямаме ефекта сянка, нямаме двойни рамки, примерно, ако трябва да сложим. Затова всяко падащо меню, най-отдолу има команда с 3 точки, почти всяко, която отваря допълнителни опции за командата. Отваряме диалоговата кутия Borders and Shading, за да си направим настройки на рамката, която трябва да сложим на абзац. Първо избираме вида на рамката.
Нашата в случая е единична. На някои от тестовете може да имате двойна, тройна или там каквато рамка е оказана. Аз ще избера двойна. 1,1 пункта и трябва да сложим ефекта сянка. В някои от тестовете може да е оказано рамката да бъде само отгоре и отдолу. В някои от тестовете да бъде само отляво и отдясно. Съответно в превюто можем да махаме и да слагаме които искаме рамки, но трябва да имаме предвид, че когато рамката не е затворена, нямаме ефекта сянка. В нашия случай в задачата имаме ефект сянка, който важи само за затворена рамка. Тоест избрахме вида на рамката, ширината на рамката, ефекта и потвърждаваме с ОК. И ето тук сега се вижда, че абзаца започва 2 см навътре и приключва 2 см преди края на страницата. Всъщност това е отстъпите отляво и отдясно, които направихме преди малко. И минаваме към следващата точка. На тези 5 абзаца трябва да форматираме автоматичен водещ символ или търсим командата Bullets и тук ви е оказан символа, който търсим. Всъщност командата Bullets служи за създаване на изброяващи списъци. Изброяващи списъци, предполагам всеки от вас е правил един списък с тирета, звездички, чекчета и разни други символи, каквито ви харесват. В нашия случай трябва да направим изброяващ списък с ето този символ. Командата Bullet се намира в групата параграф на първия ред, първата команда. Като отворим падащото меню, ще видим последно използваните символи. Ако символа, който го няма тук, защото аз съм го използвала и за това го имам, но вие е възможно да го нямате. Отиваме да си дефинираме нов символ. Това е превюто как ще изглежда списъка, когато потвърдим с ОК. Командата символ отваря диалоговата кутия с шрифтовете. Освен шрифта символ, който съдържа символи, в списъка по-надолу имаме примерно шрифта WebDings, също съдържа символи. Въведените по този начин символи после могат да се форматират като текст с всички команди за форматиране на текст. Може да ми се сменя големина, цвят, размер и така нататък. Ефекти да им се слагат. Шрифта WebDings, Windings 2 също са шрифтове с символи и в нашето условие пише, че символа, който търсим, се намира в шрифта Windings 2. Потвърждаваме с ОК. Ето така ще ни изглежда списъка. Потвърждаваме и в тази диалогова кутия и направихме точка 13. Сега една точка получавате за форматиране на водещ символ. Ако не можете да си намерите точно този символ, сложете някакъв друг, просто за да се види, че знаете поне командата Bullets, най-много да загубите половин точка от това, че символа не е същия. И минаваме към следващата точка, която е за създаване на изброяващи списъци. Преди малко направихме, т.е. на номерирани. Преди малко направихме изброяващите. Тук ще направим номериран списък, като номерацията може да бъде с букви, цифри, малки, главни, арабски, римски и така нататък. В нашето условие трябва да направим номерация с главни български букви и скоба след тях. Командата е numbering в групата параграф на първия ред, втората команда. Трябва да са главни български букви с скоба след тях, т.е. ето тази номерация. Ако вие обаче не сте правили такава номерация, няма да я имате тук в последно използваните, затова ще трябва да си я дефинираме. Отваряме диалоговата кутия. Казах в падащите менюта, последната команда с 3 точки отваря диалогова кутия за допълнителни опции. Избираме си стила на номерацията, дали ще бъдат букви, цифри, малки, главни, кирилицата е най-накрая, главни български букви. В полето Number формат имате буква генерирана в сиво, която не трябва да се трие, защото ако я изтриете, Word всъщност я следи, за да направи следващия абзац със следващата буква, но всичко, което напишем преди нея и след нея, ще излезе като елемент от номерацията. Ето тук в превюто може да видите.
В някои от тестовете има примерно след номерацията да има някакъв текст написан. Всъщност мога да сложа и тази буква в кръгли скоби. Сега в нашето условие да сложим главни български букви с скоба след тях и потвърждаваме с ОК. Приключихме и с точката за създаване на номерирани списъци. Минаваме към следващата точка. Форматирайте средния абзац. Ето този. Той ви е направен болт даже, за да се отличава средния абзац от останалите. С разстояние преди абзаца 12 и след абзаца 6 пункта. Щом са абзаци, сме в диалоговата кутия параграф. Третата група команди в тази диалогова кутия са за отместване по вертикалата. Тези бяха indentation по хоризонталата, спейсинга са по вертикалата. Преди абзаца 12, в тези полета можете да си ги избирате с стрелките, можете и да пишете, защото примерно преди абзаца може да е казано да е 9. В нашия случай е 12 и след абзаца 6. Потвърждаваме с ОК. Много често, когато искате да оставите разстояние между два абзаца, слагате празни редове, което всъщност не е правилно по критериите за форматиране на текст. Така, приключихме с тази точка и минаваме към следващата точка 16, която е за работа с изображения. Форматирайте изображението с височина 3,5 см. Когато маркираме изображението, както беше преди малко, влязахме в Header и Footer, появи се лента с инструменти Header and Footer Tools. Работим в таблица, тук имаме Table Tools. Маркираме изображението, появява се Picture Tools. Тези ленти съдържат команди за работа с обекта, който сме маркирали. Най-дясната група команди тук на Picture Tools е групата Size. Височината на изображението трябва да бъде 3,5 см. Хубаво е от тук да го правите. Между другото, в тази диалогова кутия има и да се запазват пропорциите, когато намаляваме или увеличаваме изображението, защото ако примерно не е сложено това черче, което показах, съответно е възможно ширината да остане такава, височината да се намали и съответно да се сплеска изображението. Но на тестовете няма да ги имате тези неща, така че само трябва да настроите височина, ширина или там каквото ви е оказано в условието. Следващото условие тук е да сложим стил на изображението, Simple Frame Black. Ето това са стиловете за изображения. Виждате, че казахме стиловете готово форматиране. Могат да се слагат различни ефекти на изображението. В нашия случай ще сложим ето такава рамка Simple Frame Black и трябва да го разположим в дясно от текста, т.е. търсим командата Square, да е подвижно спрямо текста. Когато местим изображението, текста трябва да се разполага около изображението. Сега, ако опитам да преместя това изображение, то ще се мести като буквичка. В една от първите точки размествахме абзаци и там се появи текстовия маркер. Ако го пусна, ще го пусна между думичките, което не е правилно. Трябва да намерим командата Square. На Picture Tools имаме една команда ArabText. Тук всички тези команди, избираме някои от тях, показват как да се разполага текста спрямо изображението. Сега в момента сме на една линия с текста, т.е. изображението е вмъкнато като буква. Square ще ви го покажа след малко, просто за да придобиете представа. Показвам примерно, ако изображението е зад текст. Можем да го местим в клетката или по страницата, както си искаме, като текста се разполага пред изображението. Или да бъде зад изображението текст. Само че тук вече ще скриеме текста. В нашия случай искат да бъде square. Когато местим изображението, текста винаги се разполага около него и поставяме изображението в дясно от текста. Почти във всички тестове това са условията. Да направите размера на изображението, да сложите стил и да го разположите
както е казано в условието. Не във всички условия обаче е square. Може да има някои от другите команди. Може да е над и, т.е. текста да е над и под изображението. Т.е. да бъде изображението между абзаците. Приключихме с форматирането на изображението и минаваме към следващата точка, която е за работа с таблици. В почти всички тестове ще имате въведен един текст, който трябва да бъде конвертиран в таблица с две колони. Командата се намира в меню Insert, Table и е по същия начин, както ви е зададено в условието. Convert Text to Table. Конвертирайте текста в таблица с две колони. Като потвърдим с OK, първия абзац е в първата клетка, втори, трети, четвърти, пети, шести и така нататък и текста, който бях маркирала, се разположи в таблица. Сега, тук е много важно обаче, когато правим нещо с тази таблица, да я маркираме, защото ако сме извън таблицата, някъде другаде, имаме Table Tools, но layout и дизайна, т.е. Table Tools, тази лента с инструменти, ако прилагаме някакво форматиране, то ще се приложи на цялата голяма таблица, в която са ни условията. Затова ще си маркирам малката табличка, за да може, когато прилагам нещо от Table Tools, то да важи само за тази таблица, а не за тази, в която са ни условията. Т.е. да ни важи само за тази задача. Приложете на таблицата Style Grid Table Pad Dark. Table Tools има две менюта. Едното е дизайн за външния вид на таблицата, като тук може да слагаме рамки, фон, т.е. как да изглежда таблицата. Layout са команди за форматиране на съдържанието на таблицата. Сега от стиловете трябва да изберем едно готово форматиране. Те са разделени на Grid Table и List Table. В нашия случай трябва да изберем Grid Table, само че не е 4, а 5. Ето този, следващия стил на таблицата. С специално форматиране на първата колона и колоните на ленти. В дясно имаме 6 чекбоксчета, като някои от чекчетата по подразбиране са си сложени. Те си влизат в стила, в готовото форматиране. И ние имаме специално форматиране на първата колона и на колоните на ленти, Banded Columns. На първата колона чекчето е сложено по подразбиране. Трябва да сложим на колоните на ленти. Тоест, слагаме специално форматиране и всички стават с един цвят сиво, иначе бяха едната светло-сива, едната тъмно-сива. Всъщност, ако махна специалното форматиране на първата колона, ще видите какво е специалното форматиране. Черен фон с бели букви. Ако е включено. Ако не е включено, става като всички останали без специално форматиране. Така, приложихме специално форматиране на първата колона и на колоните на ленти. Минаваме на следващата точка. Автопобиране по съдържание. Аз пак ще си маркирам таблицата, за да важи само за вътре малката табличка. Командата се намира в меню Layout и се казва AutoFit. AutoFit Content разполага, т.е. прави ширината на колоните според текста в тях. Според най-дългия текст в тях. Следващата възможност е AutoFit Window. Пропорционално увеличава ширините на колоните, така че да вземат в случая клетката от край до край. Ако не сме в таблица, страницата от край до край. И последната команда е фиксирана ширина на колоните, като при фиксираната ширина на колоните, ето тук в тези полета, ако кликна примерно в първата колонка, мога да си я направя не 3,4, а 3,7, да речем. Втората да бъде 11. В някои от тестовете е възможно да имате зададено точна ширина на колоните. В нашия случай AutoFit трябва да бъде AutoFit Content, защото пише автокопиране по съдържание. Колкото е текста в клетката, толкова да бъде и ширината. И центриране на цялата таблица. Маркирам я. Дали ще центрираме абзац или ще центрираме таблица, няма значение. Използваме командата за центриране от меню Home, групата параграф. С което приключихме с таблицата. При работа с таблици командите са доста. Ето тук в меню Layout виждате колко много неща можем да форматираме за таблиците, така че не всичко може да бъде обхванато с
един примерен тест, затова погледнете и другите два примерни, които са ви качени в профила на курса, защото там има и други условия при форматирането на таблицата. Минаваме към следващата точка. Нищо не питате. Да надявам се да ви е ясно това, което ви разказвам. Минаваме към следващата точка за форматиране на табулатор. Табулатора е бутон от клавиатурата, който се намира до Q-то на втория ред, там след цифрите, и са две срещуположни стрелки. Този бутон от клавиатурата премества маркера на мишката на определено разстояние. Когато всеки път натискаме този бутон, маркера на мишката се премества през 1,25 или 27 см, 0,49 инча. Но всеки табулатор, който е въведен, ето тук след форматирал и вашето име, имаме въведен един табулатор. Ето тази стрелкичка може да я видите. Това е от непринтиращите се символи. Ако изключа командата Show Hide, този табулатор ще се скрие. Ако я включа, ще го видим. Можем да форматираме този табулатор, така че текста след него да бъде подравнен на дадено разстояние. Няма нужда да го маркирам табулатора, достатъчно е да съм кликнала в реда, в който е табулатора, и от меню параграф си отваряме диалоговата кутия Tab, с която се намира командата в долния ляв ъгъл на диалоговата кутия параграф. На 1,27 е табулатора по подразбиране. Сега, предполагам, че никой от вас не използва тази команда, но табулатора къде го използвате? Когато искате да сложите примерно един ред навътре, малко използвате табулатора, не използвате командата First Line от диалоговата кутия параграф. Но ако примерно имате да форматирате табулатор на 10 абзаца, е много по-лесно. Има видеоурок за форматиране на табулатори, в който има 3 примера и там може би по-ясно ще стане за какво служи всъщност форматирането на табулатор. Та в полето Tab Stop Position си въвеждаме 15, защото в нашата задача пише форматирайте десен табулатор на 15 см. Задаваме 15 см, десен табулатор и потвърждаваме с ОК. Което означава, че с това казахме текста след табулатора да бъде подравнен на 15 см от дясната си страна. Аз пак ще отворя диалоговата кутия Tabs, за да ви дам някакъв пример с друг, примерно табулатор. Този ще го изтрия. И ще искам текста след табулатора да бъде подравнен на 6 см от лявата си страна. На 6 см от лявата страна и потвърждаваме с ОК. Ето го левия табулатор на 6 см и сега с този табулатор мога да хвана и да преместя текста където си искам. А предишния беше десен на 15, ето го тук десния на 15, мога да преместя текста примерно малко по-навътре. Много рядко, но в тестовете слагат и форматиране на табулатор с водач. Аз сега всъщност ще го изтрия и ще форматирам нов табулатор. Нека да е на 15, нека да е десен, но ще сложим и един водач. Да видите какво означава водач. Потвърждаваме с ОК. Водача, ето тези точки, които се появиха тук между форматирал и вашето име. Примерно, ако правите някъде съдържание, тук може да е темата, тук на коя страница се намира и съдържанието да е дълго. Ако искате да преместите, като преместите този табулатор наляво, няма нужда да триете точките. Сами стават точно толкова, колкото е разстоянието. Аз сега ще си оставя обаче десен табулатор. Ето така, десен табулатор без водач, така както си е в условието. И мисля, че приключихме с точката за форматиране на табулатора. Минаваме към следващата точка. В горния колон титул, след думата край, вмъкнете част без автоматична актуализация. Отиваме в горния колон титул
И ето тук вмъкваме отново с диалоговата кутия Data and Time, вмъкваме час без автоматична актуализация, т.е. не слагаме чекчето Update и потвърждаваме с OK. Започнахме в 11:36, в 12:20 сме приключили, което означава, че 45 минути горе-долу ни отне да форматираме документа. При това аз обяснявам, пък ако някой е по-наясно, в смисъл знае ги тези неща, ще ви отнеме много по-малко време. Това не е времето за теста ви. Времето ви за теста е 90 минути, защото преди да започнем с редактирането и форматирането на документа, имате да си влезете в почтите, си свалите файла, да създадете папка. Тук накрая имаме и няколко условия за работа с файлови папки. Това е времето, което ни отне за форматирането на документа. Така, вмъкнахме край. И минаваме към следващата точка. Аз нито веднъж до сега не се записах. Беше хубаво от време на време да избираме командата Save или дискетката горе в ляво, за да записваме това, което правим, защото всичко се случва, да не загубим форматиране. Ще ни отнеме време после да го направим отново. Запишете готовия файл във вашата папка под името trations.docs и trations.pdf. От меню файл избираме командата Save As. В упражнение 7 група записваме файла под името Trations с разширение Docs. Грешката, която се прави тук, е този файл задачи, който получавате, го преименувате с името, което ви пише в тази точка. Да, обаче в този файл, първия, се оценява преименуването на файла, а в този втория вече се оценява форматирането. Записваме файла, отивам да проверя, ето го в моята папка trations.docs и трябва да го запишем същия файл Save As в 7 група със същото име, само че този път ще променя формата на файла. Иска да бъде записан в PDF формат. Знаете, че PDF формата първо може да бъде защитен, да не се форматира, да не се редактира. Освен това, ако искате да изпратите файла някъде, където той ще бъде разпечатан, е хубаво да бъде записан в PDF, защото не е ясно, когато се отвори на друг компютър с Word, дали ще се запази същото форматиране. А PDF-а, както го виждат на всеки един компютър, където и да се отвори, се отваря по един и същ начин. И ето го тук сега PDF файла ми. Тук е зададено PDF-ите да се отварят с хрома, затова иконата е на хрома, но ако е зададено с акробата да се отваря, тук иконката на PDF-а ще бъде друга. Но ето ми Docs файла, ето ми PDF файла, ето и първия файл, който свалихме Вие ще го свалите от почтата и тук ще се оцени преименуването на файла. Във вашата папка създайте нова с име BG. Отивам си в папката. Създаваме една нова папка с име BG. В нея преместете PDF файла и копирайте Docs файла. Хващам PDF файла и го завлачвам в папка BG, като разбира се, можете да използвате командите Cut и Paste или Copy-Paste. Ето сега Docs файла, избираме командата Copy и копирам файла, Docs файла в папка BG. Тоест в новата папка трябва да имате Docs файла и PDF. В предишната PDF-а го няма. Грешките, които се правят тук, много често вместо да се копира единия, да се премести другия, или и двата се копират, или и двата се преместват, но ако копирате и двата, ще загубите точката от преместването, защото тук пише преместете файла, т.е. Trations PDF не трябва да го има в основната папка, която сте създали в първа точка. Ако пък преместите двата файла, съответно ще загубите точката за копирането, така че изпълнявайте ги тези условия, така както ги пише.
Минаваме към следващата точка. Архивирайте вашата папка, т.е. вие сте работили 1 час и половина и накрая трябва да архивирате това, което сте направили, защото папка не може да се прикачи в пощата. Папката трябва да се направи архивен файл, който вие да изпратите. Моята папка се намира на десктопа. Ето я. Десен бутон върху папката и ако имате инсталирана програма за архивиране, какъв ще бъде формата на архива? Дали ще е RAR, ZIP, 7-zip, няма значение. Ако имате инсталирана програма, в контекстното меню ще може да изберете. Аз в случая имам 7-zip. Добавяне към архив. Името на архива трябва да бъде Май 1, групата е 7 и вашия факултетен номер. Сега няма да ми се получи архива. Потвърждавам с ОК. Тук излиза едно съобщение, че има проблем. Много често вие не обръщате внимание на тези съобщения. Затваряте ги и виждам, че архива е създаден. Преди да изпратите архива, проверете какво има в него. Архива ми не е в ред, защото файла беше отворен. Файлове, когато са отворени, не могат да бъдат архивирани. Аз ще затворя файла, ще го сейвам, разбира се, но ще отворя архива, за да видите какво има вътре. Вътре, ако трябваше да проверяваме ето този файл, виждате ли го trations.docs, той няма да се отвори. Просто повреден и въобще не се е архивирал. Хубавото в тези тестове е, че точно docs файла го има копиран в папка BG и има откъде да го проверя. На второто контролно обаче нямате копиране и преместване на файлове. Файловете ги имате веднъж в една папка и там записвате примерно Excel. Excel, ако го забравите отворен, което се случва доста често, в архива липсва файл. Просто въобще няма да ви го архивира и да ви покаже, че този файл е бил във вашата папка. Затова този архив сега ще го изтрия. Винаги проверявайте преди да изпратите архива какво изпращате и дали всичко, което е в архива, е там, което сте работили е в архива и се чете, разбира се. Сега ще ви покажа един друг начин, защото някои от вас може да нямат инсталирана програма за архивиране, тогава може да използвате тази на Windows. На десктопа, папка упражнение 7 група, в меню Share на File Explorer имате команда zip. Избирате командата zip, въвеждате си името на архива, групата и факултетния номер. Отварям го все пак, ето този архив се появи ето тук горе вляво. Отварям архива, упражнение 7 група, ето си ми ги вече файловете, всичко им е наред. Преместения PDF, копирания, така че този архив вече, видяхте, че този стана с разширение zip, този преди малко, който направих, беше 7zip, но дали, пак казвам, какъв ще е формата на архива, zip, 7zip, RAR, няма значение, важното е да е архивирана папката и да е изпратена. Преди да мина към пощата или към последната точка от теста, искам само да кажа, че някои от вас и от предните групи ме питаха задължително ли е да сте на Windows, може ли на Linux, може ли на... Проверете си приложенията. Вижте, защото и на контролно се е случвало, ами аз нямам лиценз за Word, може ли да работя в онлайн приложенията? Онлайн приложенията нямат всички възможности. Така че вижте с какви приложения разполагате. Свалете един примерен тест и вижте дали може да направите задачите, дали имате всички опции. Ако някой няма приложения и не може да си подсигури за контролното, може да използвате компютрите в университета, имате в библиотеката, така че важно е да ги проверите тези неща. И минаваме към последната точка. Само ще отворя задачите, за да мога да ви я покажа последната точка, която е: изпратете от ваш имейл адрес в МБУ до адрес на преподавателя. Напишете писмо от вашия имейл адрес.
Вашия имейл адрес се намира, отварям се един нов таб, се намира на mail.mbu.bg. Това е уеб-базираната поща на университета. Потребителското ви име е беше F малко и факултетен номер, сега дали има значение малко или голямо, мисля, че няма значение. Трябва хубаво да видите в инструкциите. За колегите, които се включиха по-късно, ето тук най-отгоре в профила на курса има инструкция за работа с уеб-базираната поща на МБУ. Защо я затворих? Ето е инструкцията. Така, ще си я погледнете. F малко и факултетен номер. Казах са вашите имейли. Паролите са ви егенетата. И аз да не си забравя, че откакто ги промених тези неща, станаха твърде сложни пароли. Така, вашите пароли мисля, че са егенетови. Кльомба, N главно, Б, У малко. Това е за паролите ви. Егене @mbu. Така, продължавам нататък. Сървъра, на който трябва да влезете, вашите почти са на Students MBU, моята почта е на MBU. След като влезете в почтата, когато влизате за пръв път, ще поиска да си смените паролата. В настройки отивате и си сменяте паролата. Опитайте, пак казвам, до следващата седмица трябва да сте си решили проблемите с почтите. Ако трябва, влезте 1-2 дни, пишете си на вас и изпратете по едно писмо на другата си почта, просто за да видите, че тази почта работи. Доста са слабите оценки заради почтите. Отиваме на напиши. Мисля, че с интерфейса не би трябвало да имате проблеми. Тя е като всяка друга поща. Аз сега ще си изпратя едно писмо на мен с копие до, пак до мен. В условието на задачата пише: изпратете писмо от вашия имейл адрес в МБУ до адрес на преподавателя. Контролните няма да ги пращате на мен. Тук ще има указани адресите, на които ще ги изпратите. Ако са два адресите, на които ще пращате, тук като въведете един адрес, виждате, че се разделя с запетайка, слагате другия с копие до вашия имейл адрес, така пише в условието на задачата. Кликвате върху копие до и си пишете вашия имейл адрес, като вашия имейл адрес може да го видите ето тук горе в дясно. Аз пак на мен си ще попълня това поле отново с моя си имейл адрес. Темата на писмото или заглавието е група 7 и факултетния ви номер. Съдържанието на писмото са ви трите имена и специалност. И разбира се, не забравяте да прикачите файла, който се намира на моя на десктопа. Предполагам, че и вашите ще са там. Архивния файл. Папки не могат да се прикачат. Прикачваме само архивния файл. И съответно изпращаме писмото. Само да погледна в това условие, пишеше ли още нещо. Темата на писмото я написахме, текста го написахме, приложихме и архивния файл. Да, ако не сте успели да архивирате, прикачете файловете. Всъщност те са три. Този с факултетния ви номер, преименувания, Docs и PDF, които са с новите имена. И аз тук в почтата би трябвало да си получа ето упражнението на 7 група. Общо взето в това ще ви се състои първото контролно. Имате ли някакви въпроси? Нещо неясно? Има още 2 примерни теста. Хубаво ще е да ги погледнете. И най-вече още веднъж казвам почтата. Вие сте, групата е 21 или 20, не знам, около 22 човека. Тук сте доста малко. 1/3 може би. Малко повече от 1/3.
Дано да нямат и останалите проблеми с пощата. Има ли нещо неясно за следващата седмица? Няма. Да се надявам, че всичко е ясно и сте разбрали. Няколко човека пишат. Ще видим. Ще изчакам да видя. Да, за всички задачи имате, за всяка една от командите в Word и след това и в Excel имате видеоуроци, така че можете да си погледнете и тях. Мисля, че има достатъчно материал. Там има един примерен тест, но той е за присъствено обучение, така че а, гледайте тези, които са. Видеоуроците са за отделни, като на за отделните задачки, които днес ви показах в примерния тест. И следващия път 10 минути по-раничко. Да, теста ще бъде следващия път. Тези, които са дошли по-късно, ето тук е календара на курса. Момент само да видя. Тя се отворила уеб-базираната поща. Добре. Ами, ако нямате други въпроси, ще ви очаквам следващата, освен да ви пожелая приятен ден, и ще ви очаквам следващата събота в 11